Ей! Какво правиш ти? Тя са какво прави? Какво правиш ти? Ева, бебе! Точно така, бебе. И викаме бебе. Еми както искате и викате. Те повечето, които си намират дом, въобще нямат имена. Имат си някакви кодови, аз да ги различавам. Роберта! Дари! Бяхме преместили Роберта в друга клетка. И тъжна, нещастна, искам се прибела. Се върна. При Мила, да. Дари! Дари! Ти не си Дария, ама карай. Дария! Знай Дария. Дария! Бебе! Да, знай бебе. Окей, толкова знай. Дария! Дария! Бебе! Бебе, ти не си бебе, бе. Дарма. Дария! И само едното кото се вижда, това съм. Аз пък как ги обичам такива. Да. Аз също обичам, обаче да много хареса. Роберта! Аз не обичам рожа. Тя се знае името. Роберта!